Бургаския свободен университет, професор Милен Балков. Уважаеми професор Бозов, уважаеми колеги, скъпи студенти, с позволението и с молбата на професор Бозов си позволявам от името на академичното ръководство не само на Бургаския свободен университет, а от цялата академична област, общност Бургас, доцент Колебаров е тук, да поздравя академичното ръководство, преподавателите и студентите на университет професор доктор Асен Златаров Бургас по случай откриването на академичната 2022-2024 година. След 3 седмици Бургас ще празнува създаването на първото висше училище не само на територията на града, но и в цяла югоизточна България. Висшия химико-технологичен институт, който преди повече от 25 години прерасна в настоящия университет професор доктор Асен Златаров Бургас. 18 септември. На днешния ден, преди 32 години, Великото народно събрание взема решение за създаване и на първите независими по тогавашния закон за академичната автономия висши училища. Новобългарския университет, Американския университет в България и Бургаския свободен университет. Приблизително година преди това е учредена Бургаската академична асоциация, инициатива на обществеността, учени, бизнеса, общината и областна управа и разбира се на водещи колеги от Висшия химико-технологичен институт. Публична тайна е почитана на тогавашния ректор на ВХТ от Бургас. Това дава основата на бъдещото създаване на Бургаския свободен университет. В наше време община Бургас и лично господин Николов въведоха модела на образование в Бургас, както в средното образование, така и в висшето образование, който можем само да аплодираме. Този модел включва и модел на финансиране на висшето образование, който е повод за гордост и е резонно да се повтори на държавно ниво. Средствата се предоставят за успешните студенти, а от тази година и за успешните учени, независимо дали висшето училище е на бюджетна издръжка на държавата или не. С дълбоко уважение ви честя празника и ви поздравявам за достойното и авторитетно място, което заема университет професор доктор Асен Златаров в академичната история на нашия град. Високо квалифицираните специалисти, които дава на обществото, се реализират успешно вече 6 десетилетия, наред в условията на бързо променяща се обществена среда и развитието на нашата промишленост, медицина, туризъм и образование. Искрено желая на вас и на целия академичен състав здраве и много успехи в една от най-важните области на човешката реализация – повишаване на образователното равнище на нацията в интерес на нейния просперитет.